утро. Днес ще снимаме нов епизод на Съп и Бири. Чудя се какво да си избера. Я да видим какво имаме тук. Корона. За един толкова интересен сезон, мисля, че трябва да вземем. Ето това. Ще е интересно. Също и това ще взема за днес. Да пробваме как е. Товарим. Днеска да съм в тон с тениската ми, ще използваме една нова технология за надуване. Да покажа на Зайков как се работи. Е добра, но без да напомпане ръчно никога не се получава ефекта. Да ви кажа, който не е запознат, называемите падълборди се карат на 15 пъса или това е около 1 бар. Да, какво ни е нужно днес за епизода, ще преключим вода. Вода. Винаги задължително, когато карате сърф, си взимайте вода, защото в жегите трябва да се хидратира човек. Добре. Сандвич, преходът ще е дълъг. И естествено, къде без биричка, ако ще снимаме Съп и Бири, разбира се. Всичко се закрепва стабилно. И потегляме. Тези кораби, бе. Чекай, ще опрем. Разбира се, добре, че имаме бутуши, защото явно реката тук е доста плитка. Тук вече е добре. Да, бе. Така. Уху! Това май са за сне. Приятели, е на такива гледки, ако нямате един сърф, не можете да станете участници в такова нещо. Кой иска да ходи по кръчмите и по дискотеките, Ванчо се става рано в 6 часа. И е тук. Та, да се дойдем на бирата. Не съм взел Клаус Халер, нон-алкохолик, безалкохолна бира. 0,49% алкохол. Значи пия от година съм я намерил. И мога да твърда, че тази бира е се доближава най-истински до вкуса на алкохолната бира. Е идеална за бременни, кърмачки и шофьори на здраве. Все още студена.
Страхотни бутушки си купих вчера от сърфшопа. Гумени с неопрен 3 мм. Не знам за кой ползват, може би за кайтсърф, но за падълборд също са идеални. Мислите някакви други бири алкохолни, безалкохолни, че са добри. Бекс, Хайникен, онова не. Тази е номер едно. Немско производство. Вкуса е като на алкохолна бира, гарантирано. Пробайте я. Всъщност, така като гледам, съм минал, не знам да се вижда на камерата, но съм минал повече от половината път. Така че ще стигнем до устието. Ако този GPS е верен, над половината път е минат, не съм си дал зор, така че изпивам си биричката и сме там. Ако забелязвате, склона от среща плавно се спуска надолу, което означава, че устието е доста близко, може би е там, зад този завой и направо. Сега по картата, както го гледах, тук в ляво някъде трябва да има отклонение, което близа навътре на там, но няма да го хващам сега да го разглеждам. Ще видим на връщане, защото искам да стигна до устието. Е, там съм ходил да се гмуркам. Има красиви места. Отзад е маслен нос. Има и военна база. Мисля, че там. Това е Аркутино, Свети Тома, Дюни, Созопол. И толкова близко до тях е това уникално място. Дали да не се изкъпя, ще проверя как е водата. Все пак вече съм почти юни месец и би трябвало да е добре. Но няма вятър, така че мисля, че мога да се изкъпя. Да. Тивам първо да пробвам този плаж и след това ще мине на другия. Сами. Няма абсолютно никой. Благодаря, изложи сме на Малдивите, никой няма да познае. Къде сме? Уникално място. Ще извадя сърфа на сянка и скочи на малко и ще хапна. Добре. Водата е уникално чиста. Да ги раздвижим малко тези. Thank you.
се е снимало Игри на волята. Са живяли тук. Нищо. Племенен огън има ли? Така. Трябва да се връщаме обратно в реалността. Защото е нереално.